Не само пред протестите на миньори и енергетици се изправи управляващата некоалиция в последните дни. Огромният проблем, заради който се събраха, макар да не се харесват, а именно конституционната реформа, беше посечена от ВСС с аргумента, че амбициите на сглобката да разделят правителството на съдебната власт на две квоти и да намалят мандат и правомощия на главния прокурор са от компетенциите на велико, а не на обикновено народно събрание, каквото е 49-тото. Опозицията не просто намекна, а оповести официално, че утре внася вот на недоверие срещу правителството. Сред управляващите партии също тече високо напрежение. За качествата не само на енергийния министър. За това да променяме ли датата на националния си празник. И всичко в условията на предизборна кампания, която допълнително подхранва противоречията. Бюджетът чака да влезе в парламента. А Борисов вече открито заговори, че пари за всичко необходимо в държавата няма да има. Всяка от подкрепващите правителството партии иска да извлече дивиденд, приписвайки се решаване на проблеми, преди да се изправим пред избора за местна власт. А обикновените хора се питат, кога ще се успокоят цените, кога ще спре войната по пътищата и превърналото се вече в пандемия домашно насилие. Големият въпрос сега е, справя ли се властта с проблемите? И кой печели от пришиването на ДПС към управлението, освен самото ДПС, разбира се. Вероятно и Възраждане. Това ще е и темата на челюсти днес. Добре дошли на политолога Слави Василев и политическия пиар Нидал Гафари. Здравейте, господа. Здравейте. И как се справя управляващата некоалиция, Нидал? Справя се с това, което може и колкото може. А колко може? Толкова може, колкото в момента правят. Повече от това и да искаме, не може да го направят. Държавата ни не е чак толкова богата, за да можем да си позволиме, както и Борисов е казал, че да имаме пари за всичко, защото ние, така общо народът в България, искаме да живеме като в Германия и в Швейцария, но плащаме данъци, които са най-низките, според мен, в цяла Европа. Не мога да искаш да имаш добро здравоопазване, да плащаш тази ниска вноска или да искаш да ти е смета и буклуците в града или селото ти да са да изчистили като в Германия и да плащаш толкова малко. И хубаво просто да, ние сме хубаво да е, ма... бедни. И като сме бедни, толкова можем, толкова правим. Да, да е, ма даваш пример с Германия, където доходите са значително по-високи. И хората и да плащат високи данъци, пак... Извозването на буклука и в Германия, и в България струва някакви пари, които трябва да се платят. И каквото и да направиш, както да го направиш в държавата, има едни данъци, които трябва да влизат. Не може да искаме стандарт по-различен от този, който сме в момента, и да очакваме, че от някъде ще дойдат пари. Пари няма откъде да дойдат, освен ако ние си ги изработим сами, а ние не ги изработваме. Слави? По отношение на икономическата логика, понеже Нидал започна с там, нали, ние не случайно сме на това състояние в Европа, защото ни управляват корумпирани, крадливи, неадекватни политици вече не 10 години, много повече. Тоест, и съответно не, те бяха малък остров и оазис на спокойствие иначе много големия... Аз много добре знам какво казвам. Ага. Зрителите ще ме разберат много добре, нали? Когато казвам последните 10 години, по-скоро в съзнанието би следвало да изкочи образа на Борисов, а не образа на Гълъб Донев. Защо само 10 години? Дай малко и по-назад. Тук ще се гласа с тебе. Абсолютно по-назад. Да, се са корумпирани. Той икономически растеж да дойде от някъде, трябва среда, в която няма корупция, да могат да дойдат инвеститори, трябва свободната, предприемчива дух и воля на българските граждани да може да започне да произвежда, а не една икономика, която е подвластна на преразпределянето на ресурс, който направи и някои хора да имат пачки и кючета по нощните шкафчета. Така че Нидал е прав. Ние сме бедни, но това не означава, че трябва да приемем, че сме лошо управлявани. И напротив, за да не бъдем бедни, трябва да се събудим и да започнем да не искаме да ни управляват те лица, които ги гледаме. Тя очаквам да дигнеш юрок. Уважаеми господин, уважаемите да господа, юрок. Гледам го вчера, Делян Пеевски така разпиштолил се в Народното събрание. Той вече имаше една хубава карикатура, видях ония ден. Делян Пеевски, 2013 година, шеф на ДАНС.
Делян Пеевски 10 години по-късно, 2023 година, отдолу надписа пише шеф на шефа на ДАНС. И то точно така стана. Така че политическата сатира има още много хляб в България, защото това, което се случва, е безумие, което аз не мога да си представя как гражданите го приемат. Да. Вярно е, че по време на управлението на господин Радев също се изсипаха едни огромни инвестиции в едни милиарди, защото не сме корумпирани били тогава. Всичко ни беше читаво и страхотно. И така се задърихме от инвестиции, че още не може да се оправиме с тях. И това е вярно. Това много добре знаеш, че не е аргумент. Това аргумент за какво е? Ама това аргумент беше преди малко за това, че другите, защото били корумпирани, не влизали инвестиции. Сега надявам се, а когато не бяха корумпирани, влезаха редовен много... кабинет в мнозинство, нали? Е, права такъв, защото имаше и редовно, да, което той го бубуваше. Да, обаче тук ще помогна на Нидал, като кажа, а и то не е помощ, то е факт, че служебният кабинет първо си позволи да не внесе бюджет, за да не се отрази негативно. Защото трябваше дефицита да е 6%, с което забавихме много приемането на бюджета в средата на следващата година се случи. И второ, служебният кабинет си позволи да се занимава с сектора енергетика. Да. И слава на Бога! Слава на Бога, Диана! Сега с договорите с Турция се говори, че сме направили огромна грешка. Ох, леле, като започнат такива... Аз без да съм енергетик, си говоря с енергетици, за да мога да вникна. Аз слушам в... енергетици, какво така, говорят и ако ги слушаш, не енергетиците на ГЕРБ, ами енергетиците не, точка, не на ГЕРБ, те ще не кажат, на ГЕРБ. Че подписването с Боташ, понеже това имаш предвид, точно. Договора с Боташ, позволи на България да има алтернатива, за да може да се внася газ, втечнен газ от терминалите, които Турция да предложи на България. И България е единствената държава, която има възможност да ползва тази инфраструктура, единствена в Европа. Естествено, че България трябваше да даде... Ако питаш Румен Овчаров, който със сигурност не е енергетик на ГЕРБ, той ще ти каже, че единственото, което получаваме от Боташ, ще са смешните пари за това, че ще транзитираме газ през България, а плащаме огромни средства за това, че ползваме този терминал. Но да излезем от сектор енергетика, ни дал да каже какво му е доброто на това правителство, след като Слави има толкова сериозни критики. Аз не знам последни социологически проучвания правени ли са и какво показват, но ние българите по принцип сме критични и не харесваме властта. Ние Исус Христос да го върнем да дойде тук да възкръсне, да дойде на власт в България, ще е същото. И се говори постоянно. И когато се замерваме с това, че той е корумпиран, он е корумпиран, ето той казва, че са били корумпирани там назад във времето, аз би трябвало да отговоря, че пътя на Копринката и това и те също са в някаква сфера на корупция. С това какво печели? Какво ще спечелим и ние, какво ще спечели и обществото? Стига сме се замервали само с най-лесното нещо да фърлиш е такава не може пространство, да че корупция. Не може да си затваряме очите на очевидната истина. Ако имаш доказателство за корупция, отиваш, ето, махнахте главния прокурор, махнахте, който си искате. Махнахте го дайте да ви... Има Кьовеши, идете при Кьовеши, покажете и докажете и всички мръсници и корумпирани да влезат в затворите. Само, че много е лесно в нашата географска ширина да каже за някой, че е корумпиран или за някой жена, че е лека жена. Защото няма никаква... Защото вероятно истината е точно не, там. Няма никаква отговорност да носиш. И това е глупаво. Ако продължаваме да се замерваме по този начин, дори гляда се докараме. Каква е твоята тогава теза или как ги виждаш ти нещата? Всичко е наред. Всичко е прекрасно, това е положението. Защото ти това не казваш. Може да бъде прекрасно. Идеално няма. Но към този момент, по-добро от това в момента няма по-добро как да се случи. По-добро от това правителство. По-добро няма как да се случи. Българският народ, който е суверен... А включваш и това правителство към доброто. Да, със сигурно. Суверенът така ги е подбрал, че това им е възможността. Или така, или отива пак на избори, или да се отиде на вариант, който господин Радев да управлява. Видяхме господин Радев, че управлява не лошо. И с много добра, така силна ръка управляваше. Точно така. Успя да... Точно така. Тук съм съгласен. Успя по всякакъв начин да ни отдалечи от НАТО и от Европейския съюз. Любимия ми аргумент. Благодаря. Да, успя отново да обещае на трите морета, че направи един магистрали, ще минават едни работи. Тук къде си мърда малкият пръст. Освен това, говорите за корупция и за много корумпирани хора. Аз си спомням обаче, че някак си Кирил Петков и Асен Василев
дойдоха благодарение на господин Радев. Ама само на него благодарение. Mm-hmm. Той ги извади от едно нищо, защото аз преди това не съм ги бях и чувал тия хора, но той ги извади, той ги направи министри, той им помогна с алабалата си там да станат това. И в един момент те били корумпирани. И когато някой назначава някакви корумпирани, по човек се замисля, той няма ли файда от тази работа. Ама ти направи един брилянтен обаче политически анализ. Да. Да. Така, съгласна ли си? Добре, сега мога ли да отговоря на този брилянтен политически анализ? Разбира се, Слави. Аз по това време ще пи на водица. Заповядай, защото... Това не е станало студена водица да пия. Не само. Писател, че се изкарваш сигурно някой лев. Аз разбирам логиката на Нидал. Тя е удобна. Нали, човек, това се нарича да си заровиш главата в пясъка. Да кажеш. Удобно? Що удобно? Защото удобно сега, е, Диана, да кажеш, Кирил знаеш Петков, какво всичко Кирил е. Петков, това е максимума. Беше човека пред Министерски съвет. Ама точно така. И Кирил Петков, след като се оказа шарлатанин, защото той е шарлатанин. Аз бях между другото първия, който го каза. Ама кой го откри? Ама кой го Радев откри, кой и Радев направи довари? Грешка. Ама не дей така съм открит. И Радев наложи. Направи грешка, наложи. Че даде шанс на тези млади хора, образовани в Харвард, на които след избори станаха първа политическа сила и не само той, ми цялото общество им се довери и продължават хора да им се доверяват. Радев, човека, който доста добре ги познава, аз отстрани като наблюдател също, бяхме едни от първите, особено аз, които признахме, че тези хора са грешка. Тоест ти преди президент. Но аз публично го казах преди него. Ага. Той естествено като президент, аз съм свободен да говоря като говорител, независим политически анализатор, той като президент, разбира се, се сдържа, защото е по... Така е правилно да се прави. Но те се оказаха грешка. Е, какво грешката, се сдържа? Той им каза грешката... шарлатани. Ама да. Той им каза шарлатани април месец, докато аз още февруари месец казах. Грешка на Радев. Точно така. Той е един от малкото политици, да. Дал, ако следиш българската политика, който, когато направи грешка, казва, сгреших. И той сгреши действително с тези хора. Тогава стремежът беше, ще напомня на брилянтния анализ на Нидал, че тогава стремежът на цялото общество беше да има алтернатива. Радев, като вдигне им рука, трябваше обществото да се ориентира някъде. И понеже Слави Трифонов не се справи с тази задача, а енергията кипеше и вреше, Радев даде път на тези, които се оказаха шарлатани. Грешка, но политиката и живота са усеяни с препятствия. Мерната единица за достоинство на един човек не е дали се крие от проблема, а дали може да си го признае и да направи така, че... Е, сега да кажеш... На човек в кръчвата може да е това критерия, но когато си президент... Напротив. Когато си президент и когато вкараш държавата в този водовъртеж, който го вкара с Кирил Петков и с Асен Василев и с цялата тумба и с пътя на Копринката, това не са грешки такива, на които мога да излезеш да кажеш извинявай. Сега се е целунал с ГЕРБ и правителството, което ти казваш, че е добро. Най-лошо, че това са ГЕРБ-джите са най-лошо, това го знаем. И че ти се целунаха, го знаем. И ДПС се целунаха, го знаем. Ти казваш, че това е най-доброто. Но той направи всичко, че цялата тази вълна антигерб, която трябваше да бъде, mm-hmm. е за смука той, даде я на тези момчета. Тези момчета трябваше да развиват тази теза на антигерб. В един момент се оказа, че герб не били чак толкова лоши. Може да се работи с тях. Те за това, преди да направят коалицията на уважаеми господин Надал, ние казахме, че те са шарлатани. Защо? Защото всичко личеше, че те ще направят абсолютно немислимото, след като взеха и ползваха авторитета на Радев, сега да отидат с Певски и Борисов шарлатани да се целуват. Станаха, когато това са шарлатани. Излезнаха от опеката му. От опеката на Радев, когато излезнаха, станаха шарлатани. Ако знаеш смисъл на думата шарлатани, ще разбереш, че шарлатани е той, който се преструва на нещо, което не е. И да, те се преструваха. След като излезаха от опеката, точно така. И си показаха шарлатани. Истинското лице да отидат да управляват с уважавания от теб господин Борисов и господин Певски. И не само от мен. И от една голяма част от обществото са уважавани и Борисов, така е. И Певски. Особено от тези 60%, които не гласуват, сигурно и те ги уважават. Те са доволни. От кое? От това. Иначе, ако не бяха доволни, щяха да гласуват. Щяха да излезат. Ти мислиш, че хората не гласуват, защото са доволни? Абсолютно. Това е още един брилянтен абсолютно политически анализ. Абсолютно. Те са доволни и затова не ходят да гласуват. Разбира се. Ако бяха недоволни, щяха да отидат и да гласуват. Ако ходят да гласуват, тогава недоволни. Тези, които са заинтересовани. Аха, добре. А ти смяташ, че като не си заинтересован, си доволен? Със сигурност. Значи всичко ти е на добре и на това. Защо тогава? Аз ще кажа истината, тази, която всъщност те, които ни гледат, има със сигурност представители на 60%, които не гласуват. Колкото хора толкова истини. Не е верно. 60%, които не гласуват, не гласуват, защото са отвратени и не знаят за кого.
И това, ако Нидал не може да го види, значи Нидал, е въпроса. Нидал, защо каже да си направят партия? Не, бе, не да си направят партия, бе, да излезе да променят нещо, бе, с техните гласа биха могли да променят. Те са доволни. Нидал, последните 34 години доказаха, този парламентаризъм доказа на хората, че няма никаква функция, никаква релевантност, какво мислиш ти. Има релевантност и функция, какво мисли силния на деня. От последните 15 години това е Бойко Борисов. Абсолютно си прав. Ами как тогава искаш те 60% да имат интерес? Обществото се води, аз ги разбирам, аз самия се води от елити. Писва. Не може тълпата, улицата, нали, тя да ръководи. Ни дале. Да. Нали, когато тълпата изкара едни хора малко по-нагоре, ги виждаме какво става. Понякога демокрацията се превръща в тълпа, когато не е удобно на нам хората, които защитават Борисов и Пеевски. Когато им е удобно, е демокрация и хората си казаха думата, нали? Трябва да си изберем една трактовка. И сега те хора, които не гласуват, те тълпа, защото са доволни или какво са? Не, бе, това не са тълпи. Тълпата не излезе. Тя не излезе и по площадите, защото по площадите, ако ги събера всичките, я ги събера 10 000 човека, я не. България са малко повече от 10 000 души. И тези 60% не излизат, защото за сега те са си добре. Слава Богу, имат какво да ядат, имат си там нещо къщичка. Просто... Ми да. Ако бяха недоволни чак толкова, щяха да отидат да гласуват и да макнат и ГЕРБ 60%, макнат всяка политическа формация. Дай да разсъждаваме върху сложеното в кавички от теб гениално съждение на Нидал. Защо в Гърция, в Франция, не само, в Русия, дълъг е списъка, когато хората са недоволни, първо, има висока избирателна активност и второ, между изборите хората протестират, защитавайки накърнен свой интерес. А у нас това не се случва. Може би Нидал е прав. Много е сложно да се отговори просто на такъв сложен въпрос. Но все пак ще се опитам. Пропорционалната избирателна система, която не е в Гърция, която не е в Франция, която не е и в Русия, понеже Нидал цитира, пропорционалната избирателна система, тя размива вота, единицата вот на хората и я прави математически по-малко значима. Защото мажоритарната избирателна система агрегира, събира под един знаменател общата воля на хората. Тя винаги е Общата воля на хората със сигурност, повярвай ми, че ако бяхме след референдума, бяхме направили мажоритарна избирателна система, половината чалгаджи щяха да бъдат избрани за депутати. Това, Диана, съжалявам, ще ти го кажа така. Аз съм съгласен и го пробвам. Това е съждение, което... Кукопартията, водачите на листи бяха една голяма част от големия отбор футболен от онова 94-та година. Бяха най-добрите ни стрелци тогава с златни олимпийски медали, с най-актьорите ни. И ни забраниха. Това е единствената политическа партия, формация, която я забраниха. Не. Тогава щеше да стане едно мажоритарното мажоритарно. Не става само с мажоритарно, защото понякога, когато е такъв избор, когато се говори за агрегиране на цялата тая, това мотива в хора като господин Радев, като господин Путин, Башар Ал-Асад го избират така агрегирано 97%. В Корея, в Северна Корея, пък там почти на 100%. Така че има ги и лошите неща в парламентаризма, има ги лошите неща и в това да избираш, нали, едноличен ръководител. Трябва да се търси някъде хубавата среда и слава Богу към България. Ние сигурно сме намерили. Не сме намерили, но е търсим. Колкото там избутаме, колкото избутаме толкова. Но живеем общо взето прилично, не мога да се оплакваме. Защо? Не, Нидал, живееш 60%, ти прилично. Живееш ти прилично. Не си ходил да видиш как живеят хората. Извън комфортната среда. За разлика от теб, аз обикарам почти всяка седмица за по най-малките села, аз си представям книгите и имам някаква бегла представа. Еми добре, тогава що говориш такива? Да, говоря, защото е ясно. Хората не излизат да гласуват, защото са си подредили по някакъв начин животеца и са консервативно настроени. Не желаят да има кой знае хората какви промени. Хората не излизат да гласуват, защото нямат никакво доверие, че който и да отиде там в това народно събрание ще свърши нещо, освен да се прегърнат. Перфектното доказателство, което е. Точно, значи, тази коалиция точно сега. И за това, ако искаха да променят нещо, щяха да идат на улицата с опите и щяха да наложат да имаме
без парламент, без нищо, да имаме само един президент, който да прави каквото пожелае, както пожелае, да носи той само отговор. Обаче не го правят тия хора, бе. Това, че защитавам президентската форма на управление, не означава, че ти всеки един път, когато можеш да кажеш нещо, се опитваш да кажеш някакво тотално безумие, как сопата да вземали хората и да отидат да изберат един президент. Ама ти не си разбрал смисъла и философията на президентското управление в един демократичен свят. Не знам какви книги пишеш, не съм чел нито една твоя. Фани, поинтересувай се малко преди да седнеш да спориш с мен на тема президентска република. Защото, уважаеми Нидал, президентската форма на управление не означава концентрация на власт в един човек, да, а означава изпълнителната власт се осъществява от един човек. И ако книгите ти имаха досег с правото, щеш да знаеш, че в една държава има три власти и когато едната е концентрирана в нея, има три по смисъла на в правния смисъл. В реалността са четири. Не, въобще не са четири. Има три власти и меродавно за структурата на държавата не е твоята гледна точка, е конституционното право, което е една обективна наука. И в конституционното право се казва, че има законодателна, съдебна и изпълнителна власт. Така че да подхвърляш тази химера... Това, го пише едно, хората, реалността е друго. Медиите са даже първа политическа сила и го доказахме на времето с Козлодуйското предаване. Медиите са тези, които могат да свалят и да качат някой. Медиите са тези, които могат да очернат някой или да не го очернат. Медиите са тези, които могат да подхвърлят какво си поискат. Нали говорихме за президентска република, Нидал? Ти прехвърляш от една тема в друга тема. Ти не можеш една тема да продължиш като хората. Не мога. Не мога, наистина не мога, защото като влезеш ти в някакви такива да ми говори за това, какво трябва да прочета, и ти трябва да прочетеш за силата на медиите, да видиш дали е първа власт или не. Прочети, хубаво да се чети. Добре, аз ти казвам, че в конституционното право има три власти, и ти ми кажеш да къде да прочета за медията, че е първата. В реалността има много учебници, много книги. Добре, цитирай ми един. Кое? Един учебник. Който да отидете в университета, който учебник. Искам ти да ми цитираш, понеже много четеш. Цитирай ми един учебник. Не, аз ти не чета. Аз тия неща съм ги реализирал в реалността. Защото съм си го доказал с Козлодуйското предаване, с това, че съм работил в едни предавания, имам представа как можеш да направиш така, че политиката да изглежда по различен начин от това, което очакват. Благодаря на медиите. За кое? Ти знаеш как да промениш политиката. За кое за кандидат? Не знаеш да как да за кое, не знам, кое? Не знам, казах, че хората гласуват не доволни. Ставам, може не би... ставам. А, да, тук има, съм. Има, аз съм за разлика от някои хора за президент не ставам. И знам, че не ставам. Mm-hmm. И независимо дали ще ме посочи ГРУ-то или някой друг, знам, че не ставам, няма да отида. Mm-hmm. Добре. Не, аз ще го остава... Остави. Ще го остава така, ако искаш да подхванеш разговор в друга посока. В каква друга? Не знам, ти си водещата, да ти ще кажеш. Според мен ви се получава чудесно. Да, съгласен съм, но в един момент трябва човек да знае как, къде да спре. Да. Нидал каза достатъчно. Според мен зрителите са доволни, особено те 60%. Те са най-доволни, верно е. Доволни са, така щастливи е. Са от това. Ако искаха да променят, щяха да се излезнали да променят. Не желаят да излизат, не променят. Когато някой нещо му опре съвсем до кокала, има държави, в които става народа. Дали става, бунтува се, правят нещо. Нашия народ, слава Богу, не е тръгнал да се бунтува. Защо? Защото 60% от тези не се интересуват от политическия живот и кой какво ще прави. Ни не ги интересува дали някой има пачки в чекмеджетата или има пътя на Копринката или това. Не ги интересува. Интересува ги. Имам ли си шкембе чорбата, която да си изям? Имам ли си ракийката, която да си изпия? Имам ли си приятелите и аверите, с които може да си направя в мобет? Мисля, че това е четвъртия брилянтен политологичен анализ на Нидал. Днеска то е факт. Концентрат от мъдрости. Тази така вечер. Отлично. Шкембето е основна част от житието и битието на българина. Е шкембе чорбата, шоцката салата, кебапчета и кифтетата. Да. Върха. Що, не е ли вярно? Ама това? Не, стига. Дай си говорим сериозно. Това си е традиционна кухня, не е ли вярно? Ама не, ние не сме се събрали тук да говорим за традиционната кухня. Дали шкембето или кифтетата са част от нея. Ние говорим за сериозни работи. И, не, тези, които консумират тази кухня, са тези, като избират. За бъдещето ни в тая държава, са събитията, които се случват, които според мен са покъртителни, раздробиха енергетиката, продължават да го правят. България се превърна в абсолютно васална единица, без да знае и да дори вече ние нямаме стремежи и амбицията да чертаем собствен път. Мислим васална за шкембета единица, и за кюфтета. Чия, на кого под... Нашия политически елит Диана, за да разшири малко темата отвъд традиционната кухня, той въобще отдавна е спрял да се интересува от това
на къде това общество да тръгне. Те хората се интересуват коалицията да върви, схемата да върви, парите за строителство на пътища да започнат пак да се връщат по тая старата схема, която стана повод за много приказки. И така, той политически елит е... Ако давай ни дале да какво чуем. Какво да обобщава? Като ще тръгнем да разбиваме, започва да се разбива всичко след 10 ноември. След 10 ноември се разби всичко. И с приватизацията, и с реституцията, и с всичко това лека стъпка по стъпка по стъпка. И там имаше хора, които по един и друг начин са или участвали, или са мълчали. Смятам, че един от тези, които бяха на добри постове и тогава мълчеше. Дума не обели. И до ден днешен не чувам същия този човек, който толкова лелее за него, да излезе и да каже, че дайте да се върнем на приватизацията, как стана, как се случи това, как се ограби тази държава. Как този народ, 60%, които имаха добра работа, с добро заплащане, това изведнъж останаха без нищо. Нали, там не се връщаме. Що не се връщаме там? Защото там седат едни други интереси, които в този момент по един и друг начин обслужват и този, за който ти работиш. Така че... Кой е това? Извинявай, само да чуя. Кое? За кой работя аз? Медийно се опитваш по един друг начин да изградиш добър имидж на господин Радев. Лично. Това е точно така. Да. Това не значи, че аз работя за него. Аз просто го подкрепям, защото той е... Значи работи за него. Аз не казвам, че ти е платил. Огромна аз работя за Нова Нюс и трябва да сложа точка на днешното издание на Челюсти. Изключително приятно ми беше да чуя анализите и на двамата. Мъдрите и брилянтните мои. Мъдрите примерно. И брилянтните на Нидало и онези, които коригираха неговите мъдри и брилянтни анализи. Разбирайте тези наслави. Дай се пак си стиснем ръцете по време на ефира, защото нали? Да. Не, не си мисля за хора, че ще се караме себе. Не, абсолютно не се карате, да слагаме точка, да слагаме точка. Да слагаме точка на различните ви гледни точки. С зрителите ще се видим. Идния вторник беше ми особено приятно.